Бонжур, скъпи приятели! Добре дошли в Приказна кухня, аз съм Ани, а днес за вас ще приготвя запечен камембер в бутер тесто със сос от червени боровинки, филирани бадеми, идеалното френско топло предястие. Подготвила съм си един лист бутер тесто, камамбер 125 грама, една плочка и малко сос от червени боровинки с портвайн. Наистина много любимо. Много ми харесва, защото има една много приятна киселинност, която много ми допада в комбинацията с камамбер. Ако нямате сос от червени боровинки, идеално може да го заместите с сладко от боровинки, да речем. Също много добре се получава като комбинация. На мен ми остана от панакотата, която преди няколко седмици направих, така че ако не сте гледали панакотата, може да отидете тук да погледнете видеото. Наистина един страхотен италиански десерт, но сега сме на френската кухня. Камембер е едно страхотно френско сирене, което е изключително популярно във френската кухня. Много любимо наистина. Харесва ми, защото е с бяло плесен отвън, която е много лека. Ако, например, не сте чак толкова големи фенове на синьото сирене, то камамбер е доста по-леко като вкус. След като се произведе самото сирене, има малко по-зърнеста структура, но когато една-две седмици вече започва да зрее, то става доста кремообразно и меко. И когато се запече, ако знаете каква чудесийка става, наистина страхотно, просто тази комбинация с сладкото и бутер тестото, страхотно предястие, определено ястие, което може да впечатли вашите гости. Така че ще се радвам, ако заедно с мен опитате това страхотно топло предястие. Ако не сте абонирали за канала, натиснете и камбанката, да не би да изпуснете някое следващо видео, защото съм подготвила доста вкусни неща. Ще ползвам един лист бутер тесто, който е около 280 грама. Камембера се слага в средата. Идеята е с бутер тестото да можем да го загърнем, да го завием. Така че предварително вече съм си изрязала ето тези изрезки, тъй като ще ми дойдат в повече. Но въпреки това ще ги опечем и тях. Сега, първоначално слагаме от сладкото върху бутер листа. Ето така, хубаво намазвам основата, така да се каже. Слагам си камамбера. Така. Погребам го отгоре с останалото сладко. Ето така. Сега е момента да си пуснете и фурната да ви загрява. Аз ще пека на вентилатор на 200 градуса. Ако нямате вентилатор на вашата фурна, пуснете на 220 градуса и печете на средно ниво. Тук хубав златист цвят на За да му придам малко по-приятна, съвършена форма, ще се опитам тези крайчета да ги махна, така че малко като кръгче да го доидокарам. Така, сега започвам да набирам, както се казва, бутер тестото. Така. Така. Остатъците от бутер тесто ще си ги запека по този начин. Тук съм си приготвила едно яйце с една супена лъжица прясно мляко, което сега ще разбия. Намазвам тестото и останалите лентички с разбитото яйце с прясно мляко. Цялата тази вкусотия ще поръса малко с филирани бадеми. И слагам да се пече във фурната. Да
докато чакам моят камамбер да се запече. Ако ви е допаднал, може да харесате този видеоклип. Ще се радвам отдолу да ми напишете коментар дали искате повече такива рецепти с най-разнообразни видове сирена, така че да опознаем повече света, да опознаем най-различни видове кухни. И най-вече идва пролет, идва лято, така че искам бързи, лесни и много вкусни рецепти да ви предлагам. Ако този тип видеа ви харесват, рецепти за гости, за приятели, за семейството ви, абонирайте се за канала, не забравяйте да активирате и камбанката, за да получавате известия първи, когато кача ново видео. И да не забравяме камамбера, пече се! Е, приятели, горе-долу това е днешната история, която ви разказах с този видеоклип. Надявам се да ви е допаднало любимо. Сега да разрежем и камамбера, за да видите как ще се разтече и как прекрасно се е получило. Много красиво. Сега ще го и разрежа. Добре се сервира, като е топличко. И там вижте това. Време да опитаме вече и камамбера как се е получил. Просто това е най-добрата комбинация, наистина, която може да направите, а именно сладко и солено, запечено сирене, филирани бадеми, сладко, камембер. Наистина е неустоимо, просто... Рецепти са тук, просто се абонирайте за Приказна кухня с Ани, активирайте камбанката, за да не изпускате моите рецепти, споделите с близки и с приятели. Живота е хубав! Целувам ви, обичам ви, чао и до следващото вкусно и все така ароматно видео!